Но маяткът не ми даде. Но маяткът не ми даде, направо превъртаме, човек. Пак ли взе, Да. Айде. Ето, добре. 2x. Още сини. Браво. Браво. Браво, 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 жълти. Браво, имаме x. Имаме още 9 врътки. Той има потенциал, има потенциал, има потенциал. Ти изби двата са. Да, избихме ги и двата, той има потенциал. Не дей така, не дей спира. Не дей спира. Жълти. Екс, дигай ръката, моля те се, луд. Дигай ръката, дигни ръката. Дигни ръката, браво! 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 Остана. 345, браво бе! 824 лева. Браво бе, дъртия. Браво бе, дъртия. Дигай пак ръката, браво бе! Браво бе! Дигай ръката, давай, дъртия! Браво бе! Браво бе! Последната врътка, нещо. Добре! Добре!